някои така по-будни младежи в нашия град, пък са славни, нали, с много такива, казват, защо в училище не преподават на гръцки език и защо на улицата се поздравяваме на турски език. Ние какви сме? Казва, например, Хаджидимитър Сливанския воевода. Добър Чинтулов по същия начин така пита. Все въпроси, които родителите в този момент не могат да обяснят на толкова манички деца. И Добри Чинтулов пък е имал удоволствието пък да посрещне всички руснаци по това време, където се завръщат от война, с калпаци, с бутуши, говорещи де български, де малко и руски. Той, когато чува този красив език на тези батковци, заповядайте, ви от къщата на Сливанския бит ли идвате, заповядайте. Се влюбва в тях, в ония смисъл на думата, в който иска и той да бъде, да им подражава, да отличен ученик върви всичко, но като се връща, казва на майка си: майко, аз когато стана голям, ще се науча на този руски език и ще отида да се изуча в Русия. Колкото е необходимо, ще остана там, ще се изуча за даскал. И ще се върна в България, в моя роден град Сливен, и ще преподавам на сливенските деца на български език. Майка му: о, жената, докато готви, докато чисти, докато чува шума и от другите деца, тези изречения и минават и така, и казва: къде ние сме толкова бедни, кой ще те изпрати да учиш, къде? Не, казва, аз ще отида. Да ви кажа, уважаеми мои гости, наистина с 5 гроша майка му го изпраща, едва на 14 години, той тръгва за 15-16, някъде казва 16, някъде казва 14, в историята винаги има. И той тръгва за Одеса, където иска да се учи. Пътя, по който минава, майка му го изпраща за последните 5 гроша, тя пък е спестила. О, да, по-късно той пише това трогателно стихотворение: прощавай, синко, много здраве, едничка рожбо на света. Това е стихотворение, което никоя майка не може да каже. Да, и не знам защо, винаги съм такава. Извинявайте. А с тези 5 гроша тя лишава пък останалите си деца.